При нас вече са господарката на вайрала Поли Неткова и актрисата, художник и писател, жената, която не признава никакви правила, Диана Димитрова. И общото добре между тях е, че и двете играят във Варненския театър. Колешки. От Варна ли идвате? Аз не. И този, аз не. Път, този път, да. Защото ти непрекъснато се движиш между... Отивам. Утре отивам. Утре отиваш. Да, а пък Диди имаше късмет вчера да играе Тютюн. Да. На Харалампиева като режисьор на този спектакъл. Това е към Варненския театър с Калин Врачански и ти в главните роли. Вчера играхте в София. Играхме в София за първи път. И как мина? Много хубаво мина. Публиката дишаше с нас. Много сме доволни. Повече ще ни разкажеш след малко. А сега, ако искате да погледнем към темите, които заслужават коментар според вас. Хайде. Хайде. Поли, давай. Давайте. На мен вчера ми стана интересно една новина, която ние всъщност обсъждахме Beatles миналата седмица с вас, но вчера видях, че Пол Маккартни за първи път от 50 години признава в интервю, че всъщност не той е бил причината. Как? От цялата тази показност, от цялата тази суета на и все пак огромна отговорност, която носи на такава група да бъде разпознавана буквално на всяка една секунда от своя живот и просто да живее в мир със себе си и с любимата си, доколкото това е възможно. И това вече е провокирало неговото решение да го направи, докато другите пичове са били по-кариеристично насочени. Вече те са искали да продължат да го правят това нещо, за да живеят по този, че да изкарат пари. Но Джон е бил по-философски настроен и така. Ти служиш ли Beatles, Диана? Ще интересувате с тези детайли на историята? Слушам, разбира се, но моята любима група е Металика. Но това е друга тема. На мен ми направи впечатление една тема, която в момента може би не е толкова актуална. Излезе ми в новините. За Иван Симеонов, се казва момчето, от село Кунино, което е изработило скулптура преди 3 години и я дарил безвъзмезно в село Плачковци. Искал да направи нещо много лично, така го е почувствал. И тази скулптура в момента е паметник. Осветена е. А какво изобразява? Изобразява света... Олга. Да, в момента я виждаме, да. Елена е другото и име. Това е момчето, да. Света Иван. Олга, дъщеря на Гас Борис първи. Точно така. И той да си бил много талантливо момче преди... Това е преди 3 години. Той предполагам, че вече е пораснал и може да учи в академията специално скулптура. И включил се и в друга инициатива за изграждане на монумент на дядо Добри от Байлово, който ще бъде паметника на доброто. И ние нямаме в България нямаме такъв символ. А дядо Добри от Байлово е точно този символ. И мен много ме впечатли тази новина. Да, т.е. наистина впечатляващо едно 18-годишно момче да има първо такива умения на скулптура. Това е изключително сложна професия и занаят. И да го прави по този начин и то е абсолютно благотворително, да. Което означава, че той освен, че е талантлив и благороден на такава, все пак тинейджър за все още. И го поздравяваме, ето такива пичове, като това момче, правят промяната. Точно така. Аз вчера, знайки, че ще ни гостуваш днес и освен, че играеш и рисуваш и така нататък, попаднах на една новина, която предполагам би ти била любопитна. Предстои да се продаде на търг един от автопортретите на Фрида Кало. Да. Която и се очаква да достигне той рекордна стойност за произведение на изкуството на латиноамерикански художник. Оказва се, че всъщност Мексико има много ограничаваща политика за износ на произведение на изкуството и като цяло въобще творба на Кало да се продава на търг е нещо много рядко срещано, тъй като много малко произведения са извън страната и се очаква да стартовата и цена да е 30 милиона долара. На ето този автопортрет, който тя е рисувала в драматичен момент от живота си, когато точно е разбрала, че Диего така леко изневерява с една друга колежка художничка. В средите се случва. Да. Да беше само в тези среди. А на Диего още по-често. Да. Ей, на Фрида и се е случвало. Така да, разбира се, скъпи са тия картини. Това са
емблематични художници. Е нормално да струва толкова пари. Мисля, че най-скъпата беше на Густав Климт преди време. Ставаше въпрос за нещо от сорта на 180 милиона евро. Но това беше отдавна, не е актуална информацията. Значи, може би се стига в момента, има картини на големи майстори, над 200-250 милиона евро. Едното парче, така да се каже. Рисувай, Диди, рисувай, защото... Рисувай автопортрети. И вчера, между другото, изложба си открила, ще ни разкажеш и за това. Не, днес е... Вчера наредих картините. А вчера наредих, днес като... Да. Браво, ще ни разкажеш, защото там все пак може да има нещо, което в бъдещето така някак. Не за 30 милиона, но все пак... Добре. Ако искате да погледнем към една новина от света на спорта, която стана и повод да зададем въпрос на зрителите ни във Фейсбук, въпросът е: срамно ли е да се ходи на психотерапевт? Защото вие ще кажете, но моето впечатление е, че по нашите географски ширини много хора все още смятат, че това е много срамно и че първо като започна с това, че не се прави разлика кое е психотерапевт, кое е психолог, кое е психиатър и кой кога и къде ходи. И си за психиатър, момче. Да, абсолютно. И се стигне до това, че се приема за нещо много срамно, да трябва да отидеш да потърсиш помощ, за да се почувстваш по-добре. Вие какво мислите по тия въпроси? Аз съм много сериозна подръжничка и фенка на психологията, на психоанализа и на тази специализирана помощ. И вярвам, че всеки от нас трябва да посещава такъв специалист профилактично, така просто, за да знае повече за себе си. А някой по-често? Да, със сигурност. Аз имам нужда поне 4 пъти седмично. Вие двете ходили ли сте? Ти си споделила поле, че си ходила, мисля. Да. Когато си имала проблеми с себе. И не само, съвсем доскоро всъщност ходех всяка седмица веднъж задължително, без да имам някакъв проблем. Профилактика, както казваш. Просто за разговора и за да съм в час с себе си. Аз мисля, че е наложително хората да обърнат внимание на същинските си чувства, защото пандемията избива в много различни посоки и на всички ни се отразява по някакъв начин. Да, прави впечатление, че все повече хора, популярни личности, говорят умишлено и така последователно по тази тема. Онзи ден беше световния ден на психичното здраве и много спортисти направиха или казаха нещо по този повод. Включително една от младите надежди на тениса, Ига Швьонтек, която е само на 20, но така много обещаващо се развива. Обяви, че ще дари 50 000 от наградния фонд, който ще спечелила на турнира в Indian Wells, на неправителствена организация, която се занимава с тези въпроси и по някакъв начин подкрепя психичното здраве на хората. И в поста, в който обяви, че ще го направи, цитира Майкъл Фелпс, за него доктор Мартин Генов наскоро ни разказва в проекти си успешните. Е успял да стане Майкъл Фелпс. И че, между другото, е минал през много тежка депресия, от която трудно се е измъкнал и така нататък. И неговите думи са: окей е да не си окей. Защото ние имаме и тази другата страна на нещата, онова очакване. Винаги всичко да ти е прекрасно. Ти винаги да си добре. Така да си изключително позитивен и така нататък, което също може да е натоварващо и смачкващо, особено когато човек по една или друга причина не се чувства. Да, гледах един филм напоследък и едни азиатски хора се обърнаха и казаха: не мога да разбера тия американци с тяхното дай да продължим напред. Нали, защото тя западната култура иска да ни насочи в посока бързо да преодоляваме проблемите, но като говорите за това и Новак Джокович, може да си припомня, при няколко години изпадна в някакво психично състояние особено и той самия беше признал, че вече е изгубил тотална мотивация и вече не му е интересно. Към онзи период говорим. Той много... Той спря, нали? Той спря. Отвори ресторант. Благотворителен, между другото. Храниш безплатно хора. И куп други инициативи се отегли от тениса, защото той година беше първи. И по едно време просто седна и казва: пичо, аз вече не знам какво да правя, защото аз напекъл съм първи. В смисъл, напекъл съм най-добър. И вече просто ми е... Наистина ми е скучно, а и не се чувствам мотивиран и малко съм депресиран. Отегли се. Поработи някакви други интересни неща за себе си, обаче се върна, разбира се, и пак стана първи. Той беше изпаднал в класацията около топ 10, беше някъде надолу. Даже мисля, че беше минуто, но ще ви излъжа. Но пак за деца вика за броени минути се качи пак на първо място, явно му е лесно. Но хората изпадат в депресии, дори, нали, хора с най-хубав, така да кажем, успешен живот. Така че това не е черта на бедния, необразования и неща, така мизерно живеещия човек, ами просто това си е една човешка черта, която, т.е. човешко състояние, което всеки може да изпита.
Имаме десетки мнения в рамките на минути буквално и аз ви предлагам да хвърлим поглед на някои от тях. Какво разправят хората? Ето Фани Димитрова. Болестта и нуждата от помощ не може да предизвиква срам. Светла Коева. Не е да ходиш на психотерапия, за мен е проява на уважение към себе си. Учиш се, развиваш се и израстваш. Жаклин Ангелова. Както всеки има личен лекар за болекар и така нататък, така трябва да има и личен психолог. Така лекарите няма да са принудени да лекуват само симптоматиката на проблема, ще се лекува и корена на самия проблем. Защото да си признаем, поне 50% от болестите, ако не и повече, идват от психичното ни здраве, не здраве. Явно, виждате, гражданите на България все повече, ето, по тези мнения, сочи, че сме окей с идеята да ни помагат експерти за психично здраве. За разлика, може би, преди 10-15-20 години, когато... Да, колкото повече говорим за това, толкова повече хората ще разбират, че е нормална тема, за която да се говори и няма, ще отпадне тази стигма някакси. Но има едно важна подробност, може би. Много е важно специалиста, при който отиваме. Разбира се, така е във всяко отношение. Дези вика и майстора, който ти оправя колата, и майстора, който ти оправя психиката. И това е големия проблем, защото аз съм разговарял с хора. Аз съм бил също на психоаналитик няколко пъти. Между другото ми помогна в известен смисъл там да преодолея някои емоционални задръжки. Но хора попадат на невежи експерти, които ги объркват по-скоро, колкото ги помогнат. То невежи експерт е оксиморон. Той е оксиморон, да, защото той се обявява експерт, пък горкия нищо няма. Пенка Тренева какво е написала също. Опасявам се, че ще изкажа мнение само хора, които сме осъзнали полезността на психотерапията и когато човек има нужда и дори когато няма видим проблем, невидим и има всеки. А пък Маргарита Генова казва, срамно е въобще да се задава подобен въпрос. Все едно да питате, срамно ли е да ходиш на заболекар. Така е, госпожо, но хората са различни. Да. Добре. Да си пожелаем по-здраво психично здраве и да идем някой да ни прегледа малко, да види дали ни хлопат дъските. Това е проблема. Това е едно от местата, на които се корени проблема. Ама да си луте хубаво, трябва да възприеме, че лудостта е красиво нещо. Да ходим дали хлопат дъските. Така е. Колкото повече ти хлопат дъската, толкова по-интересен е живота, не разбираш ли? Да, така е. Ето и може да питаш и сър Пол Маккартни. Той също не е добре човек, а виж какво си е изкарал. Моето впечатление беше почти много добре. Пред хората, на пръв поглед. Така де. А само ви кажа нещо тревожно за електричеството и за въглищата. Сега, нали идеята на света е, грубо казано, да се прави така наречената възобновяема енергия и сиреч максимално на брой източници за зелена енергия, такава екологично чиста. Вятър, соларни панели и така нататък, защото въглищата и подобни методи разрушават околната среда. Само че проблема какъв е? Поради тия пандемични условия всички, повечето хора в света си вкъщи. Потреблението на електрическа енергия в световен мащаб, това е един доклад, се увеличило в пъти в нормални обстоятелства, т.е. няма електричество. И отново, за да се набави това, защото не стигат източниците, се прибягва към прекомерно използване на въглища в световен мащаб, за да може да се произведе енергия. Т.е. идеята ние да сме еко не работи към този момент, защото ни трябва ток. Тока за сега по най-бързия начин идва от въглища. Т.е. честито не сме да го докарали до никъде, даже сме по-зле. Също знаеш ли докъде го докарахме? Докъде? До първите реклами в днешният преди опит. Има ли електричество за тях? Има достатъчно, не се притеснявай. Ние имаме ни мишки тук, където въртат в кръг и те създават електричество и ги пускаме. Да, много сме еко.